Уважаеми дами и господа официални лица, уважаеми директори, ръководители Пловдивското музикално училище, уважаеми учители, преподавали в Пловдивското музикално училище, скъпи колеги, ученици, служители, дами и господа, драги гости, с изключително удоволствие ви приветствам с добре дошли на тържествения юбилеен концерт по случай 70 години от основаването на Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков в Пловдив. Родена в тежкото следвоенно време през далечната 1945 година, създадено с паметен възрожденски дух, будна гражданска съвест и искрена вяра в светлите бъднини, изграждано през последвалите десетилетия облика на класическото музикално образование в Пловдив, възпитало поколения блестящи български инструменталисти, певци и артисти-балетисти, днес Пловдивското музикално училище достойно доказва своя статут на институция с национална стойност, утвърдени традиции, ярък авторитет и силен характер, отстояващ с висока чест святото име, което носи Добрин Петков. Изкрите от творческия дух на този титаничен български музикант, никога няма да стихнат да озаряват порива и амбицията на младите пловдивски музикални таланти по пътя им към знанието, художественото съвършенство и необятния свят на артиста. Така, както в продължение на 7 десетилетия са оставили в сърцето на всеки, бил някога част от това велико училище, онзи невероятен и необясним магнетизъм на сила, обич и топлина. Дами и господа, позволете ми да поканя на сцената част от официалните гости, заедно с настоящото ръководство на Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков и да дам думата за приветствие на директора госпожа Нели Попова-Коева. Уважаеми почетни гости, скъпи учители, ученици, родители и приятели, госпожи и господа, през настоящата 2015 година Пловдивското музикално училище отбелязва три кръгли годишнини в своята история. 70 години от основаването си, 40 години от създаването на балетните класове и 20 години от удостояването на институцията с името Добрин Петков. Моето училище. Израз, който често чуваме, изречен от колеги, ученици и родители. Осъзнат смисъл, почувстван не просто формално, а обвързал завинаги съдбата на всички тях с това свещено място. Запазил и развил през годините добрите традиции. Следвал разумно и отговорно промените на времето и в резултат създал в национален мащаб реална предпоставка за своя висок образователен и художествено-творчески рейтинг. Като част от системата на училищата по изкуствата към Министерството на културата на Република България, през изминалите 70 години Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков – Пловдив се превърна в водеща професионална институция в българското музикално образование, със свой запазен знак за качество, в образцов и предпочитан творчески център, желано място за млади, бъдещи български музиканти. Педагозите и талантливите възпитаници на училището отлично знаят цената на всеки свой успех, на всяко свое завоевание, постигнати с труд, постоянство и отстояване на принципи.
Естествено, доведе до безбройните призови места и стотиците награди от национални и международни конкурси, до изключително престижната и разнообразна концертна дейност, до многобройните участия в наши и чужди квалификационни курсове, семинари, конференции и майсторски класове. Впрочем, един добре познат модел на успеха, чрез който обучението в Пловдивското музикално училище не е обичайното необходимо задължение, а чест, висока отговорност и амбициозна мечта. Хиляди са възпитаниците, завършили основното и средното си специализирано образование в Пловдивското музикално училище, а в последствие достойно продължили обучението си в престижни висши учебни заведения в страната и чужбина и чрез успешната си професионална реализация прославили името на своето родно училище по всички краища на света. Знаменателни факти, заслугата, за които дължим на личностите, изграждали в продължение на 7 десетилетия образователния, творчески и административни облик на институцията. Най-високият е към делото на видните граждани-будители на Пловдив, сформирали през 1944 година прославения комитет за културно издигане на града и осъществили по най-решителния начин неговите цели. Едната от тях, станала пак през 1945, е поводът за днешния тържествен ден. Дълбок поклон пред личностите, ръководили институцията в лицето на основателите Трендафил Миланов, професор Асен Диамандиев, Анастас Маренкев и техните следовници професор Анастас Славчев. Здравка Колева. Доктор Андрей Андреев. Професор доктор Юлиан Кунджиев. Почитаема признателност и благодарност към всички досегашни преподаватели, които със своя професионализъм и с любовта си към музиката и танцовото изкуство допринесоха за безбройните успехи на училището в родната ни България и в чужбина. Чрез единството и творчеството по пътя към възхода, днес Пловдивското музикално училище с гордост демонстрира приоритетите в своята дейност. Отличната общообразователна подготовка, безупречното специализирано професионално обучение и методика, множеството музикални изяви на територията на училището и извън нея, в Пловдив, страната и в чужбина, успешната екипна работа по национални и европейски проекти, както и трайното привличане на родителската общност към активния училищен живот. Като настоящ директор на Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, бих искал да изкажа благодарност към Министерство на културата, към областна управа, към община Пловдив, Общински институт Старини Пловдив, към регионален инспекторат по образованието Пловдив, към ръководството и колективите на Национална музикална академия професор Панчо Владигеров, Академия за музикално и танцово и изобразително изкуство Пловдив, Нов български университет София, Държавна опера Пловдив, Българско национално радио Пловдив, Фондация Пловдив 2019, Фондация Америка за България, Фондация Музика Артисимум, Фондация Петко Стайнос, Училищно настоятелство Добрин Петков. Всички те,
активни сърцато, подпомагащи образователно-възпитателния и творческия процес в училище. Почет и изключителна признателност дължим на дългогодишната преподавателка в училището, госпожа Елина Михлюзова, която завеща своя дом, двете си пиана, богатата си библиотека и фонотека на Пловдивското музикално училище, за да продължи там да се носи красотата и творческия порив на музиката. Уважение и признателност към благородния жест на многобройните дарители и спомоществователи на училището, бивши настоящи педагози и ученици, които никога не скъсаха със спомена за мястото, където е преминало достойно изживяване и професионален път, или пък незабравимите и най-съкровени първи стъпки в света на знанието и изкуството. Най-дълбока почет към златните ръце на скулптора Цвятко Сиромашки, извая изумителния портретен барелев на Добрин Петков, който официално бе открит в Пловдивското музикално училище на днешния тържествен ден, както и огромна признателност към личностите ви, показали финансова подкрепа за реализацията на това ново произведение на изкуството. Принос за културното богатство на Пловдив. Отправям към моите най-близки сътрудници в административната, образователната и художествената дейност в лицето на помощник директорите Мария Проданова и към всички настоящи преподаватели в училището, посветени с душа и сърце в устрема за по-нататъчното развитие и просперитета на нашето свидно училище. Скъпи колеги, служители и ученици, на всички вас, заради които преди 70 години с любов и светъл идеал е създадено музикалното училище в Пловдив, с убеждението за ректната мисъл да ни принадлежи и осмисли професионалния ни път днес, пожелавам здраве, сили, дръзновен дух и непоколебима отдаденост в изграждането и разкриването на най-благословените човешки ценности – обучението, образованието и творчеството. С най-категоричният днес девиз в културния живот на Пловдив – заедно, честит юбилей и на добър час! До преподавателите и възпитаниците на Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков Пловдив. Уважаеми госпожи и господа, благодаря ви за поканата да присъствам на тържествения юбилейен концерт на Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков. Приемете моите сърдечни поздрави за празника и пожеланията ми за успешна учебна година, в която образователният и творческият процес ще се допълват хармонично, а талантът ще бъде претворяван в изкуство. Приносът на вашето училище не само за развитието на средното образование в страната ни, но и на българската култура и изкуство е безспорен. Вярвам, че този уникален творчески център ще продължи да бъде част от общите усилия да съхраним ценностите и духовността, които са част от устоите на нашето общество. Успех и ползотворна учебна година! София, 25 септември 2015 година, Бойко Борисов, министър-председател на Република България. Дами и господа, давам думата за поздрав и обръщение на главен експерт към Министерството на културата на Република България, госпожа Ралица Базайтова.
госпожо директор, на мен се казвам, че става и удоволствие да ви приветствам от името на министъра на културата, господин Вежди Рашидов. И тъй като думите са слаби да изразят приноса на училището през тези изминали години, аз ще ви представя грамотата, с която училището се удостоява днес. Министерство на културата на Република България награждава с грамота Национално училище за музикално и танцово изкуство Добри Петков Пловдив за принос в развитието на българската култура и образование и по случай 70 години от неговото основаване. Вежди Рашидов, министър на културата, София, септември 2015 година. Давам думата за приветствено обръщение на заместник кмета на община Пловдив, господин Стефан Стоянов. Уважаеми дами и господа, от името на кмета на град Пловдив, инженер Иван Тотев и от цялата администрация, най-скоро искам да ви поздравя с годишнината. Не съм много образователните институции, които могат да се похвалят с толкова дълга и славна история. А още по-малко са училищата, които могат да се похвалят с толкова много таланти, излезли от класните стаи. Буквално стотици световни национални звезди са започнали своята кариера в нашето училище. И до ден днешен много от тях свият на най-големите световни сцени, което ни прави горди с училището, с нашия град и всичко това, което те правят. Още повече, че след 4 години, само след 4 години, Пловдив ще бъде Европейска столица на културата и трябва да представи България на най-големия културен форум в Европа. И докато кандидатстването беше по-скоро задача на администрацията, на фондация Пловдив 2019, то изпълването съдържателната част през 2019 година е работа на българските артисти, на всички вас. Отговорността да представим България пред европейската сцена, най-голямата сцена, е много голяма и се надявам заедно, всички заедно, да успеем да представим добре нашия град и нашата държава. Госпожо директор, уважаеми дами и господа преподаватели, уважаеми учители, Пловдив искрено се гордее с вас и с всичко това, което правите. Искрено ви благодаря и най-вече пожелавам на над 400-те ученици, млади таланти, които част от тях ще имаме възможност да чуем и днес, успех и да ни карат още повече да се гордеем с тях и с училището. Благодаря ви. Каня на сцената за поздравление професор доктор Юлиян Коюджиев, заместник председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Уважаеми преподаватели, уважаеми мои колеги, уважаеми приятели и гости, за мен е особена чест и особено вълнение да ви поздравя от името на ръководството на Съюза на българските музикални и танцови дейци с тази забележителна годишнина и да ви пожелая много здраве, много успехи и все така достойно да носите името на великия български музикант Добри Петков. По случай тази годишнина Съюзът награждава училище с най-високата награда – кристално обергие. Ръководството на Съюза на българските музикални танцови дейци награждава Националното училище за музикално и танцово изкуство Добри Петков Пловдив по повод 70 годишнината от неговото създаване и за изключителен принос в развитието на българската музикална и танцова култура.
председател Станислав Почекански. Честито!
Сега ми позволете да представя един специален подарък, подготвен за госпожа Нели Попова, в знак на уважение и признателност към нейната високо професионална и всеотдайна работа като ръководител на институцията. Художествена пластика, изработена от именития български скулптор Цвятко Серомашки. Подаръкът, който се осигурява от Сдружение Добротворие, ще бъде връчен от господин Георги Иванов, Културен център Тракарт. Уважаеми гости, скъпи хлопчани, чест и удоволствие за мен от името на Пловдивската културна общественост, от името на Сдружение Добротворие, да връча тази награда, изработена от Цвятко Серомашки. Особено голям принос е осъществила госпожа Нели Попова в областта на музикалното образование, в областта на музикалните традиции и културата на нашия град. Затова нека музиката, която е сияйна перла на духовността, и докато има личности като госпожа Попова и като всички вас, разбира се, защото всеки един от вас светли по специфичен и необясним, дори за околните наши, позволете ми, изстояйки пред всички тези млади и прекрасни музиканти, които са нашата гордост и които ще бъдат за нас щастието и нашето бъдеще на нашия град, да поднеса тази скулптура, тази малка пластика, с дълбока признателност и уважение. Пламен Първанов.